Слава на Бога, брати и сестри! Искам да прочета Псалом 51. Смили се над мене, Боже, според милосърдието си. Според множеството на благите си милости излечи беззаконието ми. Измий ме съвършено от беззаконието ми и ме очисти от греха ми. Защото престъплението си аз признавам и грехът ми е винаги пред мене. Пред Тебе. Само пред Тебе съгреших и пред Тебе сторих това зло. Признавам това, за да бъдеш оправдан, когато говориш, и да излезеш непорочен, когато съдиш. Ето, родих се в нечестие и в грях ме зачена майка ми. Ето, понеже желаеш искреност вътре в човека, научи ме на мъдрост в скришното на сърцето ми. Пораси ме си соп и ще бъда чист. Измий ме и ще стана по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, за да се зарадват костите, които си струшил. Отвърни лицето си от греховете ми и всичките ми беззакония изличи. Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновявай вътре в мене. Да не ме отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш от мене святия си дух. Върни ми радостта на спасението си и освобождаващия дух нека ме подкрепи. Тогава ще науча престъпниците на Твоите пътища и грешници ще се обръщат към Тебе. Избави ме от вината за кръвта, Боже, Боже, на спасението ми. И езикът ми ще пее високо за Твоята правда. Господи, отвори устите ми и устата ми ще разгласява Твоята хвала. Защото не искаш да Ти принеса жертва. Все изгаряния не са Ти угодни. Жертва на Бога са дух съкрушен, сърце съкрушено и разкаяно, Боже, Ти няма да презрееш. Амин, Боже, благодариме Ти. Слава на Господа за Неговото Слово. Сега искам да дам думата на църквата. Ако има нещо, с което Господа се прослави. Айде, някой да прослави Бога. Прослави. Искаме да прославим Господа за баба ми. Аз миналия път казах на църквата да се молиме. Имаше тежка операция на сърцето, тлакото и не работеше и но Господ направи чудо, всичко... Нема нужда. Всичко мина, слава на Господа, Господ беше в контрол и тя сега е будна вече и е добре. Слава на Господа. И аз искам да благодаря на Господа за Сестра Соня, ви да представиш? Сестра, Господа да отговоря на молитвата. Слава на Господа. Слава на Бога. Тани, представи се откъде си, не се познаваме сигурно. Слава на Бога, мир и благодат да бъде на всички вас. Амин. Благодаря на моя жив Бог, че ме изпрати в това благословено семейство. Аз идвам от Пазарджик. Дойдох тук, за да хвалим заедно нашия жив Бог и да го величаем. И да хода, когато мога от църква на църква, за да го хвали, да го величая, защото той заслужава. Наистина заслужава хвала, чест и величие. Преди 4 дни аз имам 6 операции на едно и също място. Преди 4 дена ходих на лекар и ми казаха, че отново ще предстои такава операция. Аз казах, Господи, Ти виждаш, че вече не издържам на тези болки. Виждаш сълзите ми. Моля Те, Боже, отмени го това нещо. Останах си вкъщи 4 дни след това. Въпреки, че знаех, че може да стане някакво усложнение, но знаех, че Исус е верен и праведен. Няма да го стане. След 4 дена отидох с моя съпруг на лекар. Пуснаха ми 10 снимки от щастие. В едната снимка имаше дупка, в другата нямаше нищо. Слава да бъде на моя Исус Христос от Назарет, който се прославя в живота ми винаги всякога. Амин, амин. Ето това дете е Дани, това е моя син. Моят съпруг беше невярващ.
имах много години, много голяма борба той да влезне в църквата. Благодаря на моя жив Бог, че Бог го докосна. Беше нова година, приготвяше се с тържество с тяхните хора. Аз винаги се отделях настрани. Светска маса, трапеза, знаете как е. Аз не можех да го задължавам, докато Бог не го докоснеше. Вечерта, един ден преди нова година, така служих вода да изтопа детето. Понеже е студено в банни условия, в Лехен, дали вкъщи. Обаче водата беше много вряла. Ама изварено много вряла вода. Нещо се обърнах, нещо, някаква работа, погледнах нещо да направя. В един момент Дани беше вътре, в този врял Лехен, с вода, щеше, плачеше. Вдигнах го и много се оплаших. Викам, Господи, моля те. Само това ми бяха мислите в ума ми. Моля те, Боже, не допускай. Моля те, Господи, не допускай моето дете да бъде с изгаряне, защото преди около 2-3 седмици едно детенце беше с ужасни изгаряне в малата. И когато го вдигнах, свекърва ми дойдоха, служиха му дали някакво зелене, какви неща, нали, за да може да увика го с една кърпа. Отварям кърпата, свалям това нещо, където му служиха да дърпа самата болка. Когато видях, той нямаше дори следа. Дори не беше зачервен. Мой брат Ники, брат Анатолий, брат Випешо. Имаме си групичка, в която хвалим живия Бог и прославих Бог пред тях. Наистина Бог се прослави в живота ми. И чрез това нещо, моя мъж прие Исус за личен спасител, защото той осъзна, че колкото и да ги пазиме ние като родители, като нашия Бог никой не може да опази. Брат Мечо, бъди благословен. Много се радвам, че съм тук при вас. Бъдете благословени. Аре, сестра. Сестра, не само дръж така да се слуша. Така, не близо е така да кажа. Благословени брати и сестри, нека Господ да ви благослови и да поживи нашия живот и нашите сърца в огъня на Святия Дух. Първо, благодаря на живия Господ Бог, че съм между вас. Благодаря му за тази милост, която е незаслужена. Брати и сестри, аз съм била с диагноза множествена склероза. Но благодаря на Господа, никога не ме е изоставил в колички, в памперси. Благодаря на Господа, преди 1 година в Германия ми откриха рак в гърлото. Благословен да бъде името Господне, защото едно хапче пила. Бог ми изцели от рак. Братя и сестри, дързайте и бъдете при Бога. Защо? Защото в Псалом едно нещо казва Давид искам от Бога. Винаги да живея в домът Господен, за да видя красотата му. Братя и сестри, той е тук. Аз видях красотата му. Затова, мила църкво, живеем в усилни последни времена. Някои от братята и сестрите знаят баща ни Ездра. Йом Кипур. Молете се. Застъпвайте се за църква. За домовете си с пост и молитва. И Бог, както избави децата си от Вавилон, ще избави и домовете ни, вярвам. Брати и сестри, това е синът ми. Пред вас е живата ръка на Исус. Изкарал го от смърт, от кома в Германия. Изкарал го от затвор от Германия. 12 часа Бог ме дига да се моля. 3 часа по-трис нощ Бог ме дига да се моля. Бог ми проговори в сърцето. Да обикна в сърцето и да се застъпвам за братята и сестрите, за отхладналите. Да повдигна на молитва студените брати и сестри, да ги заледе със сърцето си. Бог отиде на кръста и за добрите и за злите. Бог ще ни опознае по любовта. Господ ще се срещне в нас, да имаме всички дела, защото е казал безплоден да не се явяваш. Бъдете ми благословени, мила църква. Бог да ми покаже милост по волята си. Винаги от Германия да бъда при вас. Нека боли. Тя беше миналата служба, къде събирахме от Динко. Е това нейният син, който беше от диабет в кома. И сега вече от тук той, че си бега не вярваш, а верен. Амин. Името на Исуса. Амин. Некой друг? Аз ще хваля Бога. Айде, после. Ще хваля Бога. От Велинград сме брат и сестри. Дойдах ни при брат ми, че сега сме при вас. И благодаря на моя жив Бог, че чувам
Божия глас чрез това, слава на моя жив Бог. Бог да благослови брат Мечо, семейството, децата, внучета и останалите братята ми сестрите да бъдат благословени. Да бъдем долепени до нашия Бог и никога да не се отказваме от Него, че Той е жив. Той е първи и последни край начало. Браки и сестри, в моя дом и моя живот много чудеса направи. Аз не знам откъде да фани, откъде да почвам. Тази дъщеричката ми, тя беше на кома. Служиха я даже вътре на чекмеджетата там на Германия. Тайнения съпруг, също и с него чудеса. Ами ето сега е жива, ще достави 3 деца. Благодаря на моя живот и сега е тук. Отдавам слава на моя Бог, отдавам почет на моя Бог. Винаги да молите да държиме нашия Бог, да бъдем долепени до Него, никога да не го заставаме, Боже Исусе. И точно тази моята внучка, тя беше на 1 месец. Нито болна, нито нищо. Тя когато ревеше, и тя кога стачала, сме пранаха буда си каза, се прощен мани. Сенела се носа чела с кога ста и само пънем Господи и първата внучка тудинела мангмалала. Отново моя жив Бог денес, отново да диши, ака 15 години. Пекета пред вас. Мопрука стабила беше на 4 годинки, 2 тенджери ядени върху него. Беше и той на Хавдеспас, а канаси 12 години той е добре. Другия зет и той беше на кома чиндес по вас, Марто. Той е добре. Боже, благодаря ти, Татко! Слава на Тебе, Господи! 25 години цигарите не ги пуша, Боже, заради Тебе, Боже! Господи, отдавам слава на Тебе, сърцето, тялото ще го давам за Тебе, докато смъртта ми разделя в името на Исус. Благословен брат Мечо да бъдеш ти и домът и деца, внучета, моите браки и сестри, всичките да бъдат благословени. Който го търсят, да бъдат благословени, който не го търсят, да бъдат благословени. Нашите врагове да бъдат благословени, нашите комчи да бъдат благословени. Целият свят благославам и да носим Исус Христос в домовете, в умът, в сърцата. Това е, Боже, молите се на Бог, винаги да бъдем винаги с нашия Бог, че Той е жив първия и последни край начало. Ако не беше моя дом, моят жив Бог, не знам къде ще да бъдат моите деца. Отдавам почитите ти, моя дете е добри, моите сърко, другия дете е добри, включително ми са добри. Слава на Бога, имам 16 включат от 5 деца, по 3, по 4, 16. Давам ги на моя Бог да служат за те. И чак ми дари Бог бизначки, сега за 8 години присториците ще чупат. Слава на моя жив Бог, слава на Тебе, Боже, слава Боже Исусе. Благодаря ти, Господи, на Буда ти Дали можете некой да прослави Господа? Господа, да милоси на моята века. Добре да е. Благословен да е Господ за милостта му. Брат иска да изпееш една песен. Ти ли да изпееш, брат? Брат, че изпее една песен и после. Той да изпее една песен. Да, и че прослави Господа. Ама той да изпее. Да, той. Добре, хайде. Хайде, пейте кой ще искате това работете. Хвалете Господа. искат от тебе громци страни. Добре, че пеем, че хвалим Господа. Слава на Бога, брат. Бог да благослови вас, чадата ви, домовете ви, семейите ви, с развитие глас. Да, я ще найда. Видях от небеса и съзрях в сърца, преизпълнени са те с любовта. Видях от небеса и съзрях в сърца, преизпълнени са те с любовта. Те умеят да прощават и да ви търпят. Те умеят да дават, те ще се спасят. Те умеят да прощават и да ви търпят. Те умеят да дават, те ще се спасят.
и со здрав сърца запалят се за мене и за любовта. Видях от небеса и со здрав сърца запалят се за мене и за любовта. Не умея да прощава и да ви търпя, не умея да дава, ще да се спася. Не умея да прощава и да ви търпя, не умея да дава, ще да се спася. Аз ви говоря ви за идущите дни, за да се поправи чадо моето. Аз говоря ви за идущите дни, за да се поправи чадо моето. Има чадо на земята, скръб не бивала. Тук ли мислиш, а останеш, пука забравяш. Всичко виждам аз, даже в този час. Застани пред мене със смирение. Всичко виждам аз, даже в този час. Застани пред мене със смирение. Ще погледна от небето вашите сърца, дали умея да прощава, да ви простя и аз. Амин. Бог да ви благослови. Алелуя. Благословен да си Господи. Алелуя Тебе, Боже мой, алелуя Тебе, Господи. Доме Израилев, доме Господе, дом ти на Исуса, винаги бъди. Господари никак, ви не се правете, един е Господ само, на Него се молете. Господари никак, ви не се правете, един е Господ само, на Него се молете. Доме Израилев, доме Господе, мене не заменяй с неминоли. Пастири никак, ви не се правете, един е пасти само, чадо на овцете. Пастири никак, ви не се правете, един е пасти само, чадо на овцете. Доме Израилев, доме Господе, молитвен дом намази, аз ви подарих. Изцелих човеци, прогоних пороци, за да бъда само Господар на вас. Изцелих човеци, прогоних пороци, за да бъда само
Доме Израиле, доме Господе, чуйте всички днес, живи словеца, не прави ако ти, престани съботи, да не те заводи духът на гибелта. Не прави акорди, престани съботи, да не те заводи духът на гибелта. Амин. Бъдете благословени. Брати и сестри, аз искам да прославя от нашия жив Господ. Преди един месец ходих на лекар. Там ми казаха, че имам разсейки от рак. И през това време аз бях уверен в нашия Господ. Всичките в групата, някой бях споделил от баненските свети Божии. И благодаря на Господа за техните молитви, но първо на Господа, защото отиваме прав Господа, не себе си. През този един месец, нека, брати и сестри, да не чакаме Господ състоянието да иначе с Неговата милост. През този един месец влезнах малко по-дълбоко в служение. Защото Господ не иска да се покланяме с дух и истина, да не бъдем само християни на устата, но и на дело. И слава на Господа, през този един месец, преди 3 дни, дойдеха документите от София. Там имаше 88% рак и пуснаха други изследвания, които дойдеха преди 3 дни. И доктора ми звънна, отидох там при него, каза ми, нещо има объркано с документите. На първите документи имаш 88%, а на тия няма нищо. Викам, пак сме човеци, знаете всички, дойде смут сърцето. Но слава на Господа, направихме ги още един път. Много братята знаят тук, той и братята, другите. Направихме ги още един път, отидохме, казва лекара Николай, повече няма нищо стана. Слава да бъде на нашия Господ. Вика всеки, който има рани, да си тръгне изцелен. Рани нелечими, нашия Господ, Той ги изцелява, Той ги лекува. Нека Господ да благослови всичките, да лечил тебе, брат, с целия дом. Чадата ти, Бог да бъде щит на всеки, закрива, нека Господ да благослови и нека винаги не стигаме Господа с дух и истина. Бъдете благослови. Бъде ти благослови, брат. Някой друг? Добре, брат Мачо. Алилуя. Алилуя, алилуя. Чуден Господ Бог. Се изврата да падна. Трябва да се молиме вече, наистина сериозно да се молиме Господ да ни разшири. Нема дека се събираме вече. Господ праща хора, праща. Той да помисли. Брати и сестри, слава на Господа да бъде за Неговата милост, че ни е събрал отново тази вечер. И искам така да бъда по-кратък в слово, за да може да пееме, да се насърчаваме, да хвалиме нашия Господ. Но от всичко това, което виждат очите ми тази вечер, виждам, когато човек е съкрушен, когато е минал през страдание, през горнилото, през скръпта най-вече, той е съвсем друго му е хвалението, поклонението, обноската. Аз познавам хора, които си играха на вярващи.
Да, Господ е велик, халелуя, рипаха като некой с едно. Обаче, когато дойде огъня в живота на този човек и след това гледам как не се моли дори прав, внимава пред кой стои. И това е благодарение, знаете ли на какво? На скръпта. Понякога скръпта в християнството е, как да кажа, толкова неприятно нещо, като сели на мене се пада, бе, Господи. От едно бегам, друго дойде, се изпитание, се скърби, бе, Боже, бе, на мене ли, баш на мене ли? Какво ти обраках толкова, цял живот служа на Тебе? И понякога, знаете ли, ние не разбираме скръпта, която, знаете ли, какво прави тази скръп? Лекува душата. Скръпта лекува душата и те прави да бъдеш истински поклонник пред Господа. Защото ако не дойде тази скръп в живота на християнина, той никога няма да вкуси от благостта на Бога. След скръпта дава изходния път и тогава ти виждаш Неговата милост. Йов казва, бях слушал за тебе, като ние всеки слушаме, но братчето, другото братче, па и тая майчица е изкарала повече дори от него, защото той е бил в кома. Чрез това нещо Йов казва, очите ми видяха Тебе, Господи. И това доближава християнина по-близо и по-близо. Вижте сега, когато ти не искаш, както каза нашия брат, когато ти не искаш да дойдеш при Господа здрав и прав, и Той намира понякога такива начини, както пееме ние, Господи, моите близки в милост доведи, защото след това пак ни боли. Искам да прочетеме в Йоан 16 глава от 20 стих. Когато бях млад християнин, този стих ме потресе за моя Господ. Четех и плачех. И вижте какво казва тук. Исус, истина, истина ви казвам, че вие ще заплачете и ще заридаете, а света ще се радва. Вие ще скърбите, но скръбта ви ще се обърне в радост. Амин. Жена, когато ражда, е в скръб, защото е дошъл часът ти, а когато роди детенцето, не помни вече тъгата си. Поради радостта, че се е родил човек в света, живот се е родил. И вие, проче, сега сте на скръб. Така бяха учениците, когато Господ трябваше да приеме при Отец. И вие, проче, сега сте на скръб. Но днеска говори към Разложката църква и към всички брати и сестри. Но аз пак ще ви видя. И сърцето ви ще се зарадва и радостта ви никой няма да отнеме. Амин. Какво да кажа за съкрушения човек? Исус казва една дума, казва блаженни, скърбящите. Християни, които е пълно и равно. Няма скръб, няма болест, благоденстват. Те са съвсем други от тези християни, които са в скръбта. Когато е човек в скръбта, някак си после изразява Божието величие чрез този човек. И аз го виждам. Обаче сега тук казвам на братята и сестрите едно голямо, но изпитано. Когато дойде нещо в твоя живот, ти си отеснена, притеснена. Ден и нощ молиш се с надежда в Господ. Чуйте едно. Когато Бог избави, помнете Неговата милост. Амин. Защото когато човек, Бог покаже милост, той забравя и леко по леко го вее ветере вече, вземе го отново водата, морето на света и той бива погълнат. Аз го знам това от опит. Познавам човек, в който 4 тумора Господ ги стопи в главата. 4 тумора, не един, стопи ги в главата. И какво направи този човек? Остави си жената и взема друга жена. Баща му пастир. Така че искам да кажа блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Амин. В Исаия 53 глава искам да знаете чертата на нашия Господ от 3 стих. Да видите характера на нашия Господ, на моя и твоя Господ, в който ние сме събрани тази вечер. Ние сме в името на Исус тук, а не в името на човека. В името на Исус. Халелуя! Неговото славно и пресвято име сме събрани. И виж какъв беше Той. Той беше презрян. Думат ли за вас лоши неща? Тия ли са по-набожните? Ела ги виж какви са. Презрение.
Но вие стоите твърдо в Господа и премълчавате. Вижте нашият Господ. Той беше презрян и отхвърлен от хората. Ами гледам тази вечер тук от Пазарджик, от Велинград, от Разлог много нема. Май ме са отвърлили. О, слава на Бога, слава на Бога, Бог да ги благослови, за да се изпълни Словото. Това е да се изпълни Словото. Ако Бог да ви благослови. Той беше презрян и отхвърлен от хората, човек на скърби и навикнал на печал. И както човек, от когото хората отвръщат лице, презрян беше и за нищо не го счетохме. Това беше нашият Господ Исус Христос. Човек на скърби и навикнал, свикнал с печалта. Понякога печалта е повече от скръпта, нали? Понякога говориме опечелените. Тези, които са изгубили, вече е близък. Опечелените. Такъв е бил нашият Господ. Брати и сестри, искам тази вечер всеки един от вас да не се притеснява, когато дойде скръп в живота. Само, че казвам пак едно но. Словото ни учи, че скръпта по Бога. После ще изпълним една песен, която се казва: очите ти ронят ли сълзи? Сърцето ти скърби ли, че пак съгреши? Или викаш: аз съм човек. Разбирате ли? Защото когато ние скърбиме поради грехът, това удоволства сърцето на Исус Христос. Това удоволства, когато види, че Неговото чадо съжалява за грехът. Искам сега да прочетеме в Първо Солунци 3 глава от 1 стих. Даже ще го преразкажа, че е много дългомите. Вижте, има понякога такива случаи, когато ти си опрела очите в някакъв човек, Божи човек, но той се заболее от тежка болест. И тогава ти се отчаиваш, дяволът почва да те бие в главата и казваш: къде е нашият Бог? Такъв светия, който не престава да служи на Бога, а той е болен. И затова Павел се обръща към солунците и казва: да не се разколебавате от скърбите ми. Да не погледнете на мене, че аз скърбя да дойде дявола да ви изкуши и да отпаднете от вярата. И той казва така, че когато не можа да търпи поради неговите изпитания, той изпрати да видят дали стоят във вярата, да не би да я изкусили изкусителят, да се отпаднали и трудът му да бъде напразно. Но когато дойде Тимотей, дойде при нас и ни донесе добри вести за вярата ви и любовта ви, и че винаги си спомняте с добро за нас и желаете да не видите, както и ние вас. За това, братя, при цялата наша нужда и скръб утешихме се за вас поради вярата ви, че стоите. Бог да ви благослови да стоите във всичко. В Матей 26 глава отново за скръбта на нашия Господ. От 37 стих, когато той отиде да се помоли и каза: поседнете тук, докато отида там да се помоля. И от 37 стих надолу се казва: и като взе със себе си Петър и двамата Зеведееви синове, започна да скърби и да тъгува. Вижте какво нещо да имаш човек до тебе. Сестри мили, Бог да ви благослови, радвам ви се много. И братята, да не сплоти Господ повече. Когато имаш човек до тебе, когато си в скръб и кажеш: Милене, нема с кой да споделя, брат ми. Моля ти се, моли се. Заедно с мене бъди в скръбта. Също Исус викна двамата Зеведееви синове и започна да скърби и да тъгува. Тогава им каза: душата ми е пренескръбна до смърт. Постойте тук и бдете заедно с мене. И като отиде малко напред, падна лицето си и се молеше, като казваше: Отче мой, ако е възможно, нека да ме отмине тази чаша. Не обаче както аз искам, но както ти искаш. И когато се върна, видя ги заспали. Нека да бъдем единни в тегобите. Нека когато видиме, че един страда, нека да го вземе пред сърце, защото отново ви казвам, с откровение, когато ти се молиш за другия, Бог ще опази тебе да нема тази болест в тебе. Истина ви казвам, това ми е откровение от небето. Когато някой вида така, че е болен и аз пренебрегвам, Господи, в мене веднага ми говори Духът: моли се, защото когато се молиш за него, ти предпазваш себе си. Бог да ни благослови. Амин. В Йоан 2 глава, 2 стих. Защо кога сме в скръб, тогава, когато казваш вече:
Край няма надежда. И тогава пък Господ послуша. Защо така? Защо иска Господ да те свие? Защо? Ето вижте. Скръбта си извиках към Господа. И Той ме послуша. И с вътрешността на преизподнята извиках и Ти чу гласът ми. Амин. Това се говори за Йона, който беше в корема на рибата. От дълбините. Оттам го чу Господ. Знаете, когато сте вие в притеснение, Бог слуша. Но иска да ви опита, иска да ви направи твърди, иска да ви направи истински поклонници, иначе няма къде да станем истински поклонници. Си играме на църква. Ихо, давай да се веселиме, дай да си пееме. Поклонници с дух и страх пред живия Господ. Бог да ни благослови. В 2 Коринтияни, 7 глава, това, което ви намекнах, искам да ви кажа, че човеци, когато скърбите по Бога, това не е лошо. Скръбта по Бога. Какво е скръб по Бога? Кой го разбирате ви? Скръб по Бога. Отида на Мария. Кой е вземал Господа? Дайте си ми го. Ако умрел, че си го взема. Тя скърбеше по Него. Скръб по Бога. Да си пристрастен към Него, към кръстните му страдания. Винаги да мислиш за тази кръв, която беше пролята капка по капка. С оно копие го. Заради тебе, заради мене, заради децата ни. И в Неговите рани ви казва, ние сме вече изцелени. Вярвайте го! Вярвайте го и ще ви бъде в името на Исус. Вижте какво говори. 2 Коринтияни 7 глава 10 стих. Защото скръбта по Бога докарва нещо, виж, докарва спасително покаяние. Не е само излезеш навънка си същата. Не. Спасително покаяние. Това покаяние те кара към спасение. Вижте какво нещо е. Защото скръбта по Бога докарва спасително покаяние, което не причинява разкаяние. Но светската скръб докарва смърт. Брати и сестри, когато почине някой наш близък, тогава сме в най-голяма скръб. Когато дойде това изпитание в моят живот с жането, викам, Господи, моля те, вземи ми душата. Не мога, че падна, толкова народ ме гледа, а по интернета, тук, натам, съкрати ми дните, да си премина, не мога да издържа. И когато дойде тази скръб в мене, 3 дена само, не мога да спа. Проклет денят, в който се родих, почнах да си проклинам деня. Обаче, знаете ли, нека да ме чуят и всички в интернет. Хората ме знаят, че съм християнин от 40 години. Аз съм християнин от 7 години. 7 годинки. И колко Бог знае. И това е чрез това, което мина в моя живот. Моята мила сестрица, гледам, свидетелството ѝ е съвсем друго, като се справи. Защото е минала през горнилото, през пеща. Брат Иван, слава на Господа за него, че Бог не го подари. Това е на нашия брат Милен, татко му. Бог го възкреси, лекарите вика, ма ти още да си жив, тоди на проверка. Познам го като невярващ човек. Съвсем друг. Обаче чрез тази скръб, която Бог допусна в живота, той сега е друг. Затова не бива да скърбиме със светската скръб, защото тя ще ни докара докара лоши неща. Бог да ни опази в името на Исус. Амин. Това охка не е лошо. Но скръбта по Бога, спасително покаяние. В Римляни, 5 глава, 3 стих. Когато сме в скръб, брати и сестри, това е Божията промисъл за Неговото дете. Скръбта е вид наказание, с което иска Бог да те усъвършенствува, защото сам Исус, макар че беше син, се научи на послушание чрез това, което пострада. Така че Господ иска тази вечер да каже на нас в Римляни 5 глава, 3 стих. И не само това, но нека се хвалим и в скърбите си, като знаем, че скърбта ще произведе нещо. Какво? Твърдост! Казваш, живея ли, умирам ли? Господен съм. Все някой ден ще умра. Но аз ще устоя и ще видя Господ. Чрез скърбта ти си в твърдостта. В Псалом 119. Когато ти си в скръб, какво може да те съживи? Блага дума да ти кажа нещо, да те излага по-човешки. Не бой се, не бой се. Какво може да те съживи? Как мислите?
Духът на Бога, което е Словото му, бе, хора. Сега, че намери нашия брат. В Псалм 119, 50. Вижте, когато бех в болницата с моето дете и страдах, и някой ми изпрати един стих, ето стих. Плачех в болницата в София, ето стих, някой ми изпрати, не знам, мерна го в интернет. Паднах на колене, почнах да плака и викам, това е моята отеха, Боже, че скръпта ми, че Словото ти ме съживи. Неговото Слово, Словото Исус Христос. Ще бъдете блаженни. Ще бъдете щастливи, ако вярвате в Словото Божие, не като приказка, как се го преразказват. Това е живото Слово. То ще ни съживи. И аз познавам един човек. Познавам. Чул съм за Смит Уилгънсворт. Чул ли си? Да. Каква била тази вяра? Болни от рак. Стомаха, като вземе Библията, като го изфраска, он е падна и какво напри? Ти се отрепа, човеко, сега че те съдиме. Спокойно, стойте. Стойте. Минало е време, човека после никакъв рак няма. Не знам чрез Словото, кой го прави, що го прави, кой на къде, но Словото съживява, да бъде слава на Господа. Сега ще завърша с едни размишления, които си записах и хвалиме Господа, да му да се преберете и вие, да ви нахранят братята и сестрите и да му да се преберете. Чуйте сега какво размишлявах тези дни за скръпта, защото много християни, вижте, паднаха в скръпта. Паднаха! Тежка скръп дойде в живота. И си казаха, Господ, на мене ли баш направи, аз толкова време му служа? И паднаха от вярата. Скръпта убива в тебе егото. Доближавате до Бога. Допуска се отчаяние, за да гледаш само на Него. След като се изоставен от всички, виждаш суетата на живота в по-голям мащаб, не като другите. Скръпта е добро чувство за съкрушения човек, което те кара да се смириш и да се боиш от Бог. Спомних за Соломон и си записах. Соломон се отча от живота. Ако погледнем Еклесиаст, Соломон казваше, всичко е суета и гонене на ветер. Той видя и разбра суетата на живота, но позволи на плата да отдаде скръпта в него чрез веселие, голяй, ненаситен земен живот и така влезе в идолопоклонство чрез жените си. Коя е египтянка, коя от тук, 700 жени, 300 наложници, докато ние построи храмове за техните богове. И това са били храмове, знаете ли какво? Къде са се принасали деца от блудство и прелюбодейство, страшна работа. Той искаше Соломон да отрови отчаянието в голяйте. Скръбният човек е силен, хваление, поклонение. Алелуя, Господи Боже, благословен да си. Сестрата как издигнала глас, съкрушена, преминала през страдание. Ние се гледаме кой е. И аз не бех същия да ви кажа. И аз не бех същия, когато мина изпитанието и скръпта, благословен да е Господ, за Него слава. Така, скръбният човек е силен, хваление, поклонение, свидетелството му е силно, защото е изпитано с живота през огънят на скръпта. Той устъпва във всичко и вижда Бог по-близо. Помня си това, когато стана с моето дете. Едни пастори искаха да ме бия. Бог да й прости, да ги благослови, да ги вразуми. Искаха направо да ме бият. Обаче аз плачах и ги прегръщах. Имам проблем, брати и сестри, не ме го скрия. Свят Бог, Той ме познава. Значи тогава Кейми беше сега вече 7 години, откакто Господ изцели моето дете, почвам леко я да се... Винаги трябва да бъдем съкрушени. Винаги да си помним това чувство, какво е правил Господ в нашия живот. Защото тогава бех друг, а сега усещам, че плата отново се надува. Не, трябва да сме ниско долу. Когато искаха да ме бият, аз ги прегръщах и ги целувам. И викам, Господи, помогни ми отново да бъде това в мене. Моля, Отче, в името на Исус Христос. Амин. Той е съкрушен. Йов каза, бях чувал за тебе, но сега очите ми те виждат, когато изгуби всичко, той не каза, Сатана ме разори. Знаеше, че Бог е допуснал всичко.
Без Божието дознание нищо не може да дойде в твоя живот. Плачът на Еремия беше страдащ пророк. Осия трябваше да вземе блудна жена. След това тя го остави и тръгна пак по стария път, като стигна до робство. Бог накара отново Осия пак да си я вземе, да откупи с пари, за да му бъде пак жена. С това Бог показа колко обича своят народ, въпреки блудството. Бог допуска скръб да те кали, не да те убие, да те доведе до спасително покаяние, за да бъдеш истински непоклатим във вярата. Но светската скръб докарва смърт. След трагедия човек губи вяра и се отдава на пиене, дрога, иска като Соломон да запълни преностата с временни опияти от този свят. Като дете, отчаянието ме доведе при Бог. За мене ви говоря. В самото начало аз питах Господа: Боже, откъде сме дошли, на къде отиваме? След смъртта има ли още живот? И се отчаях от живота. И когато Бог ми се яви и ми каза: не бой се, аз съм възкресението и живота, който вярва в мене, макар да умре, пак ще живее. Това отчаяние, тази скръб ме доведе в прободените нозе на Исус Христос. Благодаря ти, Боже. Татко, моля те за това слово, което изговори моята грешна уста, да падне в добра почва. И знаем, че скръбта не е да ни повали, Господи. Скръбта е за да ни направи силни в Тебе, Боже мой. И ние ти благодариме за всичко, което се допусна в нашия живот. Много хора виждам, Боже, че с изпитания и скърби сега са в Твоите нозе. Благодаря ти, Боже, ти си казал в Твоето слово: всичко съдейства за добро. Всичко, Господи, някога мислиме защо стават тези неща чудни в живота ни. Отчаиваме се много често, Господи. Но ти си в контрол, ние ти благодариме. Боже, нека тази скръб, която допускаш в нас, да ни утвърди, Господи, непоколебими. Във вярата, Господи, нищо не може да ни отлъчи от Твоята любов. Скръб, беда, нож, голота, нищо. Изкупени сме с драгоценна кръв, алилуя. Покрити сме с кръвта ти, Боже, ти благодариме за тази непорочна кръв. Боже, благославяй братите и сестрите ни. Моля ти се, татенце, да ги държиш в Твоята прободена ръка, татенце. За винаги тех и децата им да бъдат благословени и подготвени за този ден, когато ще си не вземеш. Радостта ни да бъде пълна, Господи, да видим близки далечни роднини, спасени, благословени. В името на Исуса моля и прося ти, благодаря за Словото. Амин. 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 Алилуя. Така, много да не ви задържаме. Коя песен беше? От Дром си трънливо, така ли? Добре. За скръбта. Алилуя, Боже, благодаря ти. Благословен да си, Боже, благословено да името ти. Слава, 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 слава. Благодаря ти. Има ли? Ние си знаме. Не се притесняй. Вече това знае. Удром си трънливо, трудно си е мина и верено, ингянила верено, пашалто те. Удром си трънливо, трудно си е мина и верено, ингянила верено, пашалто те. Моля те, Боже мой, моля те, сега пътя си да извървя, Тебе да умра. Моля те, Боже мой, моля те, аз сега пътя си да извървя, Тебе да умра. Удром си трънливо, трудно си е мина и верено, и нямела верено, пашалто те. Удром си
Велико ден си, амен, амен само не дике, пенела мене, ела чадо, то мородром. Велико ден си, амен, амен само не дике, пенела мене, ела чадо, то мородром. Исусе, ти си пътя, истината и живота, и галила верно пашал туде. Исусе, ти си пътя, истината и живота, и галила верно пашал туде. Пашал туде. Алилуя, Боже! Пееме тази песен и да се отблагодариме поради гостите, иначе ние си имаме благодат. О, Боже, благодаря Ти! Браво! Очите ти ронят ли сълзи, душата ти скърбили, че пак се греши. Вървиш ли пак този стар път, който обеща ми да не стъпваш ти, който обеща ми да не стъпваш ти. И мило чадо, за тебе скърбя, но не виждам аз ти за мен да скърбиш, но готов съм пак аз да ти простя, зарад моята милост, зарад моята милост. Знаеш ли, когато пратих моя син, имах в себе си тъжно сърце, на всеки гвозди в него много ме болеше, но търпях зарад вашите грехове, но търпях зарад вашите грехове. Мило чадо, за тебе скърбя, но не виждам аз ти за мене да скърбиш, но готов съм пак аз да ти простя, зарад моята милост, зарад моята милост. Слава на Бога! Нека Господ Бог да ви благослови, да завършиш службата. Питаш, например, някой има ли нужди, той но и да си вред. Някой специални неща си радви се. Да? Да се молиме. Да се молиме за Бог. Да. Тук е съпругата, да се молиме за брата. Дори вече не може да се храни брата и сестри. Положението е критично, имайте ли молитва, вярваме, че... Амин. Алелуя, алелуя, Рухама Дишендура Мамашан. Чу колко свидетелства. Некъде къде сте обракали, покайте се, защото където има грях, там има лошо. И Господ на славата да го докосне, да го свери, да го благослови, не само него, всички онкоболни, каквато и да бъде болест, той възкръсява и мъртви. Вчера, днес и завинаги той е същия. Амин. Нещо? Други нужди? Ако иска някакво помазание, може да мине. Алилуя. О, небесни владико, на Тебе се покланяме.
И ти благодариме, Боже мой, за Твоята милост. Благодаря ти, Господи, за Словото. Благодаря ти за братите и сестрите. За свидетелствата, Господи, за това, че ти доказваш, че си живият Господ Бог. Насърчаваш тялото си, Господи, благословен да си от века во века, Боже. На Тебе се поклонихме тази вечер. Издигнахме Твоя Син с благодани сърца, Боже, за Твоите милости в нашия живот на всеки един от нас. Татенце, сега издигаме Боби пред Тебе, Боже. Там, където няма път, където лекари са казали нещо, Боже, което вече няма никаква надежда. Ти си Богът на надеждата. Халелуя! Умолявам те да погледнеш благосклонно, да го докоснеш, да простиш греховете на целия дом, Боже. И чрез тази скръб да ги утвърдиш, Отче. Моля те в името на Исуса Христа, Татко. Моля те, ти си казал, двама каквото да искаме ще ни бъде, Боже. Нека да бъде инсерен, благословен, възстановен, да дойде тук да прослави името Ти. Отче, умолявам те, живият Господ си Ти, на Тебе се покланяме. Благодаря Ти всички онкоболни, които страдат, Боже, от тази коварна болест. Нека да бъдат изцелени в раните на Исуса Христа. Бог мой, цар мой, господар мой, на Тебе се покланям и Ти благодаря в името на Исуса. Ермади шандари кребута кантар. Боже, на децата е царството. Помазам в Господното име. О, хапари кремуди шитура маркале робади сантар. Да бъде изцерено, благословено, Боже, това детенце, моля те да расте и крепне в Твоите повеления. Да бъде защитено, Господи, нека да бъде за благословение на родове. В името на Исуса Христа моля и прося. Халелуя. Халелуя, благодаря Ти. Друг иска да помазани? Ти. Детето Боже, моля те за децата, Господи. Изцерявай, благослави, Боже. В името на Исус Христос и с мир дарявай. Помазан в Господното име. Може да бъде царено и благословено. Мирно да бъде това дете. Моля те в името на Исус Христос. Заедно с цялото семейство да бъдат благословени. Амин, амин, амин. И да не, Господи, помазвам ги в Твоето славно и велико име. И те моля, нека да бъдат благословени, нека да бъдат изцелени, нека да бъдат здрави, Боже. Вярата да расте в детското сърце, в името на Исус Христос. Помазвам Господното име. Халелуя! Алилуя! Изцелени, благословени, възстановени. Децата, Господи, целият дом да бъде благословен за Твоя слава и прослава. Благодаря Ти, Боже, благодаря Ти за моята сестра, Господи. Благодаря Ти, Боже, нека да бъде благословенна. Благодаря Ти, Боже, помазвам в името на Исус. Никаква болест да не се връща в името на Исус. В раните на моя Господ. О, нека да бъдат благословени заедно с цялото семейство, Боже. Благодаря Ти за детето, че си го опазил, Господи. Благодаря Ти, Боже. Благодаря Ти. Слава да бъде на името Ти през свято. Слава да бъде. Боже, на Тебе да. Боже, както говорихме в горнилото на скръпта е нашата сестра. Татко, татко. Прости им, Господи. Моля те в името на Исуса Христа, дай сили и благодат, помазам в Господното име. Дай и вяра, Боже, нейната вяра. Да подай в нейния другар в името на Исуса. Рикома, декома, рабакаде. Боже, вчера днес, завинаги Ти си същия. Моля те, погледни милосърдно. Моля те, сестра ми да бъде благословена, Боже. Тя се покайва пред Тебе. Покажи отново Твоята милост и това страдание. Нека да бъде за утвърждение в името на Исус. Амин, Господи. Благодаря Ти, Татеце. Благодаря Ти. Ти си сестра. Боже, моля Те за моята сестра, Татко. Аз Ти благодаря за нея. Моля Те в името на Исус Христос. Здрава в дух, душа и тяло. Благословен на цялото семейство. В името на Исуса Христа, Боже, полагам ръка. И нека чрез тази ръка да мине силата на Святия Дух. Халелуя! О, тялото да бъде благословено и душата утвърдена, Господи, в името на Исуса. Благодаря Ти за моите мили сестри. Благодаря Ти за църквата, Господи. Това е богатство, Боже, за мене. Благодаря Ти, Боже. Нека да бъдат благословени с семействата им. Господи, тези, които не са задовени, срещи ги с родени благословени от Духът Ти, Боже. Да се ражда на Божно потомство. Бъдещето да бъде благословено на всеки един от нас. Всяко проклятие чародейство да бъде разчупено. Поради помазанието на Святия Дух и Христовата, драгоценна, невинна, непорочна през свята кръв, която благославяме. О, здрави семейства да имаме, Господи. Моля Те, помогни ни да светиме в домовете. Да светиме където и да ходим в махалата ни, Боже. И нека да побеждаваме злото с Твоята любов. Спомнихме си, Боже, за скръпта, която сме минали.
Затова нека да бъдем съкрушени винаги. Нека да отстъпваме с любовта Ти. Благодаря Ти, Господи, сега те моля за моите брати и сестри. Халелуя, халелуя. Не това помогнах Тебе. Не, аз съм стара вече. Отче, мило за моята сестра, Господи, аз Ти благодаря за нея. О, в името на Исус Христос. О, гамади контра машинтар, заповядано всяка една болка. Вън! Защото Ти каза, Господи, чрез Твоите Вън от моята сестра, тя е храм на Святия Дух. Господи, моля Ти се, погледни милосърдно, благосклонно към моята сестра. Здрава и царена, благословена, хвалеща да се превере в Банско с радост, Боже, в името на Исуса Христа. Благодаря Ти, Господи, благодаря Ти, благодаря Ти. Минна тук. Алелуя, Господи, благодаря Ти, Царю мой. Молете се за сграда, молете се, че не мога да се разминеме. Отче, ние Ти благодариме за този човек. Благодаря Ти, Боже, за този мъж. Ние се молихме и Ти му даде живот. Ти го вдигна от комата, Ти го събуди, Господи. Ти чу молитвата ни, благодаря Ти. Сега го помазвам в името на Господ Исус Христос. За съвършено и царение и брат да ни стане. О, халелуя, рукамати кондар. О, нека да ни бъде брат в Тебе, Боже. Изяви му се, Господи, моля Те в името на Исус Христос. Всеки диабет да напусне в името на Исус Христос. Това тяло да бъде здраво и да бъде храм за Святия Дух в името на Исус Христос. Благодаря Ти, Боже, за Твоята милост. Оставаме ги Твоята прободена милостива ръка и нека да бъдат здрави, царени, благословени, хвалещи Тебе, Боже мой. В името на Исуса. Халелуя. Това ли е всичко? Благодариме Ти, Господи, че си ни дал правото и тази Алелуя, благодаря Ти, свято име, Царю на слава. Алелуя. Благодариме Ти, Господи, че сме дошли на нашите братия, Господи, да се радваме заедно в Твоето име, Царю на царите. Дошли сме, Господи, да издигаме Тебе, Царю на славата, не да издигаме себе си. Молиме Те, Господи, да погледнеш милостиво към всеки един пред Тебе тази вечер, Татко Небесни. Молиме Те, Господи, да погледнеш милостиво към всеки един мой брат и сестра, Татко Небесни. Ти знаеш нуждите, проблемите ни, Татко Небесни. Ти си този, който благославяш, Исусе. Ти си този, който изцеляваш, освобождаваш, Татко Небесни. Молиме Те в името на Исус. Нека който има болест тази вечер, Господи, в събранието, нека да си тръгне съвършено изцелен в Твоя дух. Нека който има за освобождение, нека Твоя дух да освободи, Татко Небесни. Молиме Те Ти да благославяш домовете ни, Исусе. Да пазиш децата ни, Господи, Ти да бъдеш щит и закрила. Молиме Те, Господи, къде да отидеме, Господи, като само при Тебе има думи на живот, Царю на слава. Молиме Те, Господи, Ти си казал, Татко Небесни, дори майка да остави случай, защото си Ти няма да не забравиш, няма да ми изоставиш, Татко Небесни. Ние знаеме, че Ти си милостив, Татко Небесни. Молиме Те, Господи, съгласни повече от двама. Молиме Те, Господи, за нашия брат, Боги, Господи, да погледнеш милостиво, Исус. Да радвай сърцето на нашата сестра, Татко Небесни. Моля Те, Господи, нека ако сега има, Господи, сълзи, нека утрото да ни донесе радост, Господи. Моля Те, тези сълзи Ти да ги обърнеш в радост, Татко Небесни. Молиме Те, Татко Небесни. Нека Твоя дух, Господи, нека Твоята пробудена ръка да бъде в него. Молиме Те, Господи! Нека чрез Твоята кръв да бъде изцелен, Татко Небесни. Прослави се в дома Ти, Господи, за да прославят и Тебе, Господи. Не Ти заповядваме да Те молиме, Царю на славата. Помолихме и попросихме Твоето славно име, Господи. Сега да разпусни, Татко Небесни, с Твоя мир в сърцата ни, Татко Небесни. Мирът да бъде в домовете ни, Татко Небесни. Моля Те, Господи, да благословиш моите брати и сестри. Благославя домовете им, чедата им, Исусе. И нека този дом, Господи, Ти да имаш мила, Господи, за него, Господи, си промислена, ние знаем, Татко Небесни, да разрешиш претелите, Господи. Нека, Господи, да бъде дом, който, Господи, да се хвали към Твоето име с дух и истина, Царю. Благодариме Ти, Господи. Молиме Те, Господи, сега Ти да не разпусне с Твоя мир. Молиме Те за брат Мечо да благословиш домът му, Господи. Ти, Господи, знаеш нуждите му, проблемите му, Татко Небесни. Молиме Те, Господи, Ти си този, който разрешава. Ние се съгласяваме повече от двама. Ти си казал, Господи, двама да търсиме, Господи, в Твоето име ще ни бъде. И ние, Господи, търсиме милост, Господи, за всичките мои брати и сестри, Господи, да погледнеш милостиво, да се прославиш техните домове, Исусе, за да Те прославят и Те, Господи. Слава, слава, слава и почит на Твоето свято име. Амин, Царю. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както и на небето, така и на земята.
ежедневният хляб ни дай днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото царството е Твое, и силата, и славата до вековете. Амин. Слава на Бога! Слава на Тебе! Да се поздравим братя, сестри с сестри и Божия мир да бъде с всички вас. Гостите да останат. Боже, благослови всички в интернета, татко, благославяй ги, тате, в името на Исус. Любе, и та рака якаве, слава на Бога. Слава на Бога, слава на Бога. Боже, благодаря Ти. Кире, слава на Бога. Слава на Бога. Слава на Бога, брат Ники, слава на Бога. Слава на Бога. Останете да хапнете и си тръгвате. Чекайте, дека това да иска. Всички сте смени много забавни. Ето ги набираха, изгарени, изгорени, спасени, като